Ще ви представя следващия ми събеседник. Това е отец Лазар Георгиев, който служи в храма в Горубляне и е от хората, които много отблизо са познавали дядо Неофит. Здравейте, нашите съболезнования първо за загубата ви. От колко време познавахте дядо Неофит? Здравейте на вас и на вашите зрители. Нека Господ Бог да упокои светлата душа на обичния ни патриарх дядо Неофит. Имах честа и радостта да познавам този велик мъж още от ранните ми детски години, но първото ми докосване беше още като ученик в Софийската духовна семинария, когато той ни посещаваше вече като избран русински митрополит. Много пъти той е споделял на храмовите празници, на които ние сме отразявали вашите празнични богослужения. Той много обичаше да идва в храма в квартал Горубляне в София. Как вие го посрещахте? Така е, той по традиция идваше при нас на Лазаров ден, тъй като той усещаше топлината, с която го посрещахме, но най-вече децата, лазарките, които обичаха да спазват традициите, и негово святейшество имахме радостта три пъти да посещава нашата горубленска енория. Ние го посрещахме с много любов, с много топлина, защото от него именно това лъхаше и зареждаше всички нас. Извън църковното служение, той е близо до вас, до вашето семейство, до съпругата ви, до двете ви деца. Каква е ролята на патриарх Неофит именно за вашето семейство? Преди всичко като човек, приятел и най-вече духовник, защото когато сме говорили с него лични разговори, ние усещахме неговата бащина подкрепа. Винаги ме е подкрепял в моето нелеко служение свещеническо, защото покрай покойният дядо Максим ние имахме възможността да станем и близки приятели. Така че винаги от него сме усещали тая топлина, но най-вече неговото смирение, с което той ни е посрещал в своите лични покои. Какви бяха последните месеци за дядо Неофит? Знаем, той поступи в края на ноември в Военно-медицинската академия, за да се лекува. Кога беше последната ви среща с него? Последните месеци за него святейшество беха в борба. Не само с физическите болести, които го сполетяха, но и в борба в това какво ще бъде бъдещето на нашата православна църква. Последната ми среща беше в двора на Софийската Света Митрополия в храм Света Марина, когато заедно с него посрещнахме мощите на свети патриарх Евтимий. Е тогава му беше последната публична изява пред българското общество. Така че тези 3-4 месеца той се бореше лично в болничния си одър, но ние отправяхме винаги всеки ден своите молитви към Всеподателя да бъде милостив и да ме помага в нелекото служение, но най-вече в личната борба с телесните болести. Борбата ще бъде тежка именно и за нашите висши духовници. Трудно се стига до консенсуси сред синодалните ни архиереи. Как обаче вие ще продължите сега служението си, все пак и като патриарх, той беше и Софийски митрополит? 40 дни траур следва, но как вие лично ще продължите вашия духовен път? Както винаги съм служил всеки ден, той, негово святейшество патриарх Неофит, ще остане в моето сърце, така както остави следа и неговият предшественик дядо Максим. Ние ще се молиме всеки ден през тези 40 дни, когато ще бъдат и навършени, и ще молиме Всеподателя, след като се изминат този период, Господ Бог да посочи правилния човек, който достойно да бъде наследник на третия патриарх дядо Неофит, защото България може да се гордее, че до сега е имала винаги своите достойни архиереи, първосветители, които са водили българският народ към спасение, но най-вече за благото на нашето отечество и народната ни православна църква. След минути вие сте от избраните духовници, които ще служат заедно с Вселенския патриарх Бартоломей на окалото на дядо Неофит. С какви чувства ще влезете сега в храма? С тъга, с смирението, но най-вече с благостта, която ме е посрещал негово святейшество, да мога за последно да се докосна до неговата десница, да го изпратиме в последният му път,
където той ще бъде погребан точно до гроба на екзарх Йосиф. Такава е била и неговата воля. И заедно с всички ще отправиме горещата си молитва Бог да го настани там, където почиват духовете на всички праведници. Ние губим един от последните архиереи, останал от старото духовенство. Може ли сред младите митрополити, сред новите лица на българската църква да се откроят подобни образи, подобни фигури, които да обединяват българите? Виждаме, започнаха да се събират тук хората около храма, стават все повече в течение на времето. Има ли толкова достойни хора в родната ни църква, какъвто беше именно и дядо Неофит? Аз не мога да давам преценка кой е достоен и кой не е. Надявам се и вярвам, а и виждам като човек, който е имал своите контакти и с днешните архиереи, че има достойни архиереи, но вече гласът Божий и гласът народен ще избере този, който да управлява в следващите години Българската ни православна църква. И аз вярвам, че именно Бог ще посочи наследникът на дядо Максим и на дядо Неофит за следващият патриарх на родната ни църква. Какъв образ, каква личност си представяте, какви качества трябва да притежава, за да се доближава до блажено починалите ни патриарх Максим и Неофит? Да бъде смирен, да бъде изпълнен с благост, да бъде балансьор, защото и в църквата ни има трусове, но най-вече да бъде крепител и обединител не само на българският ни народ, но и на православната ни църква. Всеки един от моите събеседници тук питам за посланието, което хората трябва да си отнесат от храма в домовете си, за думите, които трябва да помнят. Какво искате да бъде вашето послание? Да бъдем добри, да бъдем кротки и да не губим своята надежда, защото днес, прощавайки се с своя земен отец, дядо Неофит, да вярваме, че в скоро време ще посочи правилният човек и да вярваме в бъдещето, че Господ Бог, както е бил и досега, и вовеки ще бъде милостив към нашия български народ и ще ни изпрати наистина достоен човек, който да наследи и стриктно да спазва заветите на своите предшественици, българските екзарси и патриарси на Българската ни православна църква. Утре е прошка. Именно в вечерните часове, във всеки един от храмовете в страната ще бъде отслужена и службата на всеобщото опрощение. Как вие ще пристъпите в храма, именно в навечерието на прошка, ние изпращаме този, който опрощаваше и нашите грехове, чуваше нашите молитви, именно дядо Неофит. Прошката е най-великата добродетел според светите отци. Затова в утрешния ден призовавам всички православни християни първо да вземат прошка от своите родители, от своите ближни, от своето семейство и тогава, ако имат възможност да пристъпват към православните храмове, да запалят свещица, било за здраве, било за упокой, за да може в следващия ден да влезат в опрището на Великия Спасителен пост с чисти души и с светли сърца.